Отивам малко да се разкрася и да ви покажа два страхотни нови продукта, които намерих от My Healthy Fusion. Открих един страхотен продукт, който всъщност е BB крем. Когато си го слагате, цветът е бял. Ето да ви го покажа. Но когато се свържи с вашата кожа, той приема цвета на кожата ви. Едва ли не се превръща във втората ви по-съвършена кожа. Слагам се го дори и на братлето. Мирише прекрасно, създаден е от 100% естествени съставки. Страхотен продукт, който може да ви послужи перфектно за всекидневния ви грим, без да ви дава излишна натовареност на лицето с тежък фондютен. Всъщност той ви го прави изключително гладко, заличава леките несъвършенства и вие сте красива. Чувствате се прекрасно в кожата си и изглеждате млада и съвършена. А другия продукт е една красива златна феерия с златни частици, който си слагате на скулите съвсем леко. Можете да го правите дори с пръсти. И благодарение на него тенът ви се озарява. Когато слънцето ви огрее, блестите и сте много красива. Силно ви ги препоръчвам, защото са на много добра цена и със страхотно качество и вие сте много красиви.